цак, цак, цак. Рак. Виж. Се не хвърлим. А ти ще имаш маска, бе? Свали го, свали го. Аз как? Гледай го. Махни се, бе! Ама мен ме подгони, бе. Ей! Абе, това момиче ще идва към кораба. О, не, я изчезни. Ей го. Да, кул. Ми каза. Не! Габи бой. Да ходи цялото нещо. Какво, бе? А, това е... Не, бе, обърнете се, бе, това е... Не го гледай. Да, обърнете се. Какво ги гоня, бе? Не мога да скочи. Не се смей, бе. Кликни, бе, кликни, бе! Ясно. Ало. А ти какво си? Hello, motherfucker. Алло? Нищо Той не ми нищо не прави. прави. Ма той нищо не... Я моля да му завърта ръчката, брат. What's up? Какво сега ще ми направи това? Цак, цак, цак. Рак, цак, цак, цак. Рак, цак, цак. Рак, цак, цак. Рак, цак, цак. Рак, цак, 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 цак. Раки, цаки, рак, цак, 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 цак. Рак, цак, цак, цак. Бега, бега. Страшен. Рак, цак, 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 цак. Рак, цак, цак. Дай, барабаните! Давай! Барабаните, давай! Забързва се. Не, бе. То ще гръмне, бе. Да, ще гледаш. Не гръмна неща. Чакай, те го питам. Беги, беги, беги! Не, как е влезнал? Ще му гръмна лаша, бе. Брат, кутията няма. Ама, че тук. А, не, кутията е там. Ачко ме гледа. Той не е страшен. Ама двамата са страшни. Видях го как ти се изплю, брат. Какво стана, бе? Абе, тая маска свети, бе. Как умря, бе? Не, бе. По-добре. Светли го бейтна! Светли го бейтна! Видя ли как го бейтна? Ама Светли го бейтна, видя ли? Аз тълна. Гайд! Помощ! Помощ! Ало! Само тръгна такова към мене. Ми аз не знаех, само видях. Не! Жив ли си? Ай, той е тъп. Бал съм го угазал. Ясно. И сега на къде? Да се не хвърлим. А, ти ще имаш маска, бе? Свали го, свали го. Какво е това, бе? Какъв е това, бе? Да беше само това, ще се радвам, разбираш. Бягай! Отвори! Това е дебелото, бе, то не може, нищо не може да направи. Ама нямаме лопата! Да гледай сега как се прави, бе. Я. Момичето Тук стоеше. тука ми. Няма я, брат. Не знам. Яла. Ето. Къде е, бе, къде? Виж. Не, бе, никой. Виждам, че... Я се обърни, бе, я се... Къде е момиченцето, бе, брат? Не се обръща, няма за... Преде беше, бе.
А, той не е бил шизофреник. Какво ми диша, бе, брат? Абе, като ти отрепа на опата, няма да ме гледаш. Кемпи от тъгълчето, брат. Мина. Я чакай. Какво ме гледа по оглите таз, майка ти курвата? Аз как? Ох, се, бе! Аз съм стъкнат. Некой. Значи, ей, курво, не мога да ти светна, брат, ще ти светна в окото, нема да ме гледаш така. Чакай, лут. Не си тръгвай, бе, стой, бе. Ало, светли, тук ли си, бе? Да. Верно ли си тук, бе? Аз стоях да се гавра с тях, брат. А ти къде си, бе? Ама мен ме подгони, бе. Абе, това момиче ще да към кораба. О, не, я изчезни. Тя дойде в кораба, брат. Видяхте ли? Тук има паяк срещу мене. Верно ли, бе? Да, гледаме и аз гледам и той ме гледа. Го. Да, ако ми каза. Той умря. Не може се толкова. Той умря, брат. Ето го. Стой. Какво правим? Сега ще ти покажа. Стой. Готов ли си? Стой. Ева. Така бе, тук не ръпчето. Стой. Чай сега, да няма някой тигър тук. Ще вадим фенерче. Тигър. Ще базим му. Не. Габи бой. Аз опитах да му мина в гръб, да го пребия с лопатата. Се наврех прекалено много в него и умрях. Ама, Мина. мина, къде? Давай, надолу. Що? Какво е това? Кръставички. Това са лайна, бе. Ти само ми свети. Айде, давай. Къде си, бе?